Здравейте, мили мои, с мен и тази неделя. Днес ще ви представя моята версия за мишмаш. Нарязвам си няколко глави лук. Не много ситно, защото нали трябва да се усеща, че има лук. Не да се крие като дете, което не иска да си изяде вечерята. Прибавям го в тигана при вече разтопеното масло, за да умекне и да започне да ухае така, че съседите да се чудят какво се случва. През това време си пресовам няколко скилитки чесън и нарязвам на шайби една зелена и една червена чушка. За цвят, за настроение и защото така ме е учила баба. Прибавям чесъна при вече умекналия лук, а веднага след това идва ред и на чушките. Нарязвам на по-дребно няколко домата. Тук лично аз използвам чери домати, уж по-близки като вкус до онези истинските, които като деца си откъсвахме от лехите при баба и дядо. И разбира се, само един ще взема и след това още 3, за баланс. Добавям и тях в тигана и подправям с сол, черен пипер и чубрица. Разбърквам добре и преминавам към натрушаването на сиренето. Отново разбърквам и вече започва да изглежда като нещо, което трудно чака. Дърпам тигана от котлона и чуквам няколко яйца. В случая използвах 4. Връщам обратно на котлона, разбърквайки този път малко по-ентусиазирано, за съвсем кратко време. Около минута. Нарязвам магданоз, но не наситно. Харесва ми да не се губи, а да се появява тук-там като малък зелен акцент, като спомен, който не искаш да избледнее. И след това се залавям с директното му опитване още от тигана, без дори да си събличам палтото, защото някои неща, както и в живота, трябва да бъдат топли. Благодаря ви, че отново бяхме заедно. Ще ви очаквам и следващата неделя.